Уважаеми зрители, вие сте с Политиката на Парица. Обещате темите до края на предаването. Да си спомним за гениалните български революционери. Говори Иван Тренев, изследовател. Казвам добър ден, господин Тренев. Здравейте, преди време представяхме филм Бот. Въобще, вие сте човек, който освен изследовател, сценарист, писател, актьор даже. Не, актьор не бих казал. Опитвате се. Но всичко е свързано с общо взето с българските герои, които, за съжаление, са позабравени. И сега ще ни покажете нещо, което е ваша инициатива, е свързано с златната книга на Ботев. Преди това, ако предлагам, понеже са по-младите, май напоследък трябва тия неща да се обясняват по-подробно, какво представлява това, което ще покажете? Златната книга на Ботев. Тя не е на Ботев, само да ви поправя, казва се Златна книга на песните. На песните. Това е една уникална книга, която е направена началото на 20 век в Париж, Сорбоната, по инициатива на големи културтрегери, писатели. По-късно това става като един обичай и се правят поредица такива книги. Нарича се Златна не защото е от злато, но защото има гениални мисли и цитати и стихотворения от велики световни поети от древността до сега включително. В която попадат, и някои наши български поети. Доколкото ми е известно, Иван Вазов е един от тях, Пейо Яворов, Никола Вапцаров, Христо Смирненски и Христо Ботев. Ние, нашия екип от приятели, които искам да поздравя в ефира, най-близките, с които работим, с които толкова време се занимаваме с възстановяването на тази книга, направихме една реплика. Специално искам да благодаря и на издателство Нитон, което я направи, защото господин Николай Тончев от издателство Нитон направи неистови усилия да възстанови тази реплика на книга. Това е с истинска позлата. Върху тази книга, Златна книга на песните, реплика на оригинала, ще бъде поставена още една корица, която е специална изненада. Втора корица с специална кутия, която е шедьовър кутия, която ще бъде подарена на Сорбонът. Вече се договарят тези неща. И да бъдат за постоянна експозиция, като продължение на тази традиция, за в бъдеще да могат да бъдат записани и други гениални поети, дай Боже, в съвремието ни. Искам само да покажа за всички, които твърдяха, че Ботев не съществува в Сорбоната. Точно с това започнахме с Ботев. По какъв начин съществуват? Той съществува. Имало го е на две места. В Пантеон Сорбона, където е една от сградите, там е бил записан с златни букви върху една от аулите на гранитна плоча. Това нещо е унищожено във времето. Не знам по каква причина. А в книга на песните? Във второто нещо, което аз видях, е Златната книга на песните, където със златни букви е преведен в превод от Луи Арагон. Луис Арагон, един от също големите журналисти и поети на Франция. Ние възстановихме в момента, и не го възстановяваме, защото то съществува, но поради уникалността си тази книга вече не се вади често. Аз искам да покажа, ето сега, Христо Ботев. Това е литография от Георги Данчов Зографина. Едно от най-точните копия на младия Ботев, както е изглеждал. И, забележете, в превод обаче от Пол Елюар, избрах Пол Елюар, защото Пол Елюар идва в България, превежда Ботев цялата му стихосбирка, възхитен до края на живота си. Ето отгоре с златни букви в гениалното четиристишие. Настане вечер, месец изгрее, в звезди обсипят свода небесен, гора за шуми вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Представете си какво признание е световно за Ботев. Ботьов, защото е по-правилно Ботьов да се казва. И не само за Ботьов, за всички нас.
Разбира се, искам да покажа и, ако позволите, ето го и Никола Вапцаров, също гениален поет, който и каквото да говори, това е истина. Карали сме няколко негови гениални стихове, отново с позлата. Пейо Яворов, а във връзка с 200 годишнината от рождението на Раковски, това е предишното... Не виждам какво пише тук отгоре. Колегата показва патриот на Ботев, да, обаче... Да, но то не е на Ботев, а е на... Тоест не е на Явор, на Вапцаров, ето го на Вапцаров. А обаче на другата страница е публикувана Вапцаров. Да. Ето това е Вяра от Вапцаров. Може да се види. И сега ще ви покажа и самия Раковски, защото той го заслужава. Раковски е преподавал в Сорбоната, има данни за това нещо. За неговото дейност като преподавател. Той е говорил старинни езици и е признат като учен в цяла Европа след неговата книга Показалец, която нали, за сега, за съжаление, от по-младите, не, които са студенти, ученици, не е известна. И ние трябва да направим всичко възможно. Българите да почнат малко повече да четат. Все пак да покажа и Раковски. Вкарали сме и други световни поети. Ето го Раковски. По-скоро неговото любовта към отечеството превъзхожда всичките световни добрини на френски. Гениално също признато от французите. Така че, според мен, това е едно от най-големите събития за България и за българите. Се надявам това нещо малко да могат да се замислят, особено младите. Всъщност да ви кажа и да ви призная, младите забелязва много голяма прираз на интерес между младите. Мен ме срещат непрекъснато между НДК или пък тези, примерно, седмо училище, където е в центъра до Свети Седмочисленици, много ученици. Говоря го абсолютно открито. И след появата, особено на филма за Ботев, документалния филм за Ботев, в момента ме срещат много ученици, включително и техни родители с тях, и казват: благодарим, ние не знаехме какви, кои сме. Кои сме? Да, започнаха в началото, защото постоянно те свързвам с Ботев. Не, това не е хвалба. Аз искам да кажа, че напук на всичко, което се случва, все пак има бяла светлина, прожектор, който води българите. И това нещо, аз затова съм щастлив, че на целия ни екип, изобщо от мои приятели, защото из цяла България работа и с други хора, които работим по тази тематика, а именно историята и националното самосъзнание, защото то е политика. Историята също е политика на всяка една държава. Ще заговорим за политика. Да попитам нещо, понеже в предварителния разговор разминахме някакво думи. Какъв е проблема? Сега, вие искате тая реплика на Златната книга да я занесете в Сорбоната, така? Да, ще я занесем. Да, обаче, доколко, което ми се струва, нищо не е нормално и кой знае какво. Нали, смисъл, патриотичен акт, граждански, така, хубаво, нали, чудесно. Обаче, ти ми спомена, че има някакви пречки, така и... Да, има хора, които не биха година, харесали този акт. Да, миналата година така се случи, че когато отидох, имах известни затруднения. Не искам сега по телевизията да ги казвам. Защо? Защо? Защото има хора между нас, между нашите, които по някакъв начин на личностна основа решават, и не само на личностна, и на политическа, решават или да политизират това нещо, това дело, и да го изкарат през призмата някаква изкривена политика, и да го опоручат, или страдат от его, те да бъдат най-велики, най-първи, най-можещи. Аз обаче ще направя всичко възможно, ние ще направим всичко възможно, това нещо да не се случва. И до сега не се е случило всичко, с което съм се занимавал. Така че аз мисля, че е по-важно да се съсредоточим върху книгата, да бъде занесена. Имам и други приятели в чужбина, които също помагат. Искам да благодаря специално на Мария Лазарова, която помогна за издирване на оригиналните текстове, които са в Сорбоната преведени, и от Ботев, и от Вапцаров. Тя ги коригира.
Така че родолюбие българи има навсякъде. А с това начинание, мисля, че е началото на едно възраждане на самосъзнанието на поне една част от българите, тези, които трябва да носят и да водят българите, които са по-непросветени към опознаване на самите себе си. Защото познай сам себе си, ще можеш да познаеш и другите около себе си, света. И ако ние не знаем тези събития, факти и процеси, които се случват между нас и какво е било в миналото, то тогава, пак ви го казвам, аз си преди съм казал, ние нямаме и не виждам как може да имаме бъдеще. И то качествено. Абе, ние сме правили предавания. Може на ти да ни... Да, с теб са, да, правили предавания. Затова от какъв мащаб е, да речем, Раковски, нали, че не е... Както може би се представят доста хора, човек обикновен революционер, неподготвен, нали, много такъв първичен, който просто стреля с пушки. Както се смята и за Ботев. За Ботев вече доказахме и аз искам само да кажа... супер политически подготвени хора. Няма нито един историк или изследовател, който официално да излезе след филма ни за Ботев, който да каже, че това, което казваме, не е вярно. Напротив, даже някои от тях излезнаха и по Дарик радио, по 168 часа и така нататък. Казаха, че да, това е така. Така че сега следва и втора част, която в момента монтираме, където ще има още по-големи разкрития за мащаба на политическата революционна дейност на Ботев и неговата дейност като мислител. Защото Ботев е велик човек, защото се е срещал с велики хора и е черпил от великите личности, като Бакунин, Херцел, Чернишевски. По същия начин и Раковски. Един Раковски, който преди всичко е учен, политик, и след това е революционер. Да, той е военен, естествено. Но всичко това нещо е съвкупност. Ние не можем да ги разглеждаме под една призма. И аз искам да, ако гледат учители и така най-вече преподаватели, искам да им кажа, че те трябва да почват да се вземат, особено началните учители, с това да могат да научат децата да имат самосъзнание. Това става със специална методология в обучението, особено от първи до четвърти клас. Цялата система е грешна от първи до четвърти клас, примерно. Младите учители, искам да кажа на тях нещо, в момента на конвейер млади учители има. Не е така, както се твърди, че няма учители. Има. Обаче тези учители, за съжаление, част от тях, една много голяма част от тях, колкото и да ми е болно, защото аз бях до преди година и половина учител и то доста време, те страдат от несъзнателна некомпетентност. Това нещо се проявява при учениците. Ти си бил учител? Да, бях учител, 5 години. Така че, така и зам-председател съм на читалище, няма да споменавам всяко. Добре, питам допълнително, защото с какво си обясняваш това, че от българското образование, там тестовете PISA, цитирам, излизат почти 50% функционално неграмотни младежи? Доколкото ми е известно, 51%. Аз последно четох 49%, 1-2% не е толкова... Ами едното нещо е семейството, второто е учителите и образователната система. Мас-медиите, които непрекъснато в момента се въвеждат... Да, аз съм за да се въведат електронна система, нали, електронни дъски и така нататък. Обаче на първи клас дечица, които те първа се учат да пишат, да се въведе един лаптоп или таблет, с който да заменим писането на букви с химикалка чрез ръка. Букви развива мозък по друг начин. Развива го, а да не четат... Четенето на книга също, абсолютно, за разлика от интернет. В момента не се четат книги. И това е страшното, а още по-страшното е, че българите, за разлика от руснаците, за сега го казвам, изгубихме духовността. Ние нямаме духовност в момента. Докато едни руснаци излизат на 11 май или на 24 май, там, когато им е техния ден на празнуване на азбука и на Кирил и Методи, и държат Кирил и Методи и казват, че е техен. Ама една голяма тълпа. Да, те обичат така да променят историята. Те го вярват. Важното е, че те са убедени. Това, че те
са променили. Машина, това не е вярно. Че Кирил Методий са българи. Е друга тема. Но ние трябва да се обърнем към духовността, към учителите. Трябва да има униформи в училище. Ето това трябва да се промени и тогава специални закони, абсолютно за учителите. Не може един учител да идва с брада, с коса, с розова коса, с червена, с обици, с татуировки. Идват такива, особено в частните училища. Училищата частните, за съжаление, повечето, там не препоръчвам. Така че, ако не се обърне внимание на това нещо, аз не виждам как може. Но аз ще си поставя за цяло следващите предавания, ще поканя и други учители. Нека да дойдат, да. Да се говори за това какъв е може проблема и защо излизат. Може някой да се обиди в момента, но това е истината. Ами, това не е въпрос да се обижда някой въпрос. Може и някой от тези, които ги посочат за функционални награмотни да се обиди, ама в крайна сметка, ако това не се поправи, няма никакво бъдеще. Нали? Всеки може да развива каквито си иски икономически теории, политически пожелания и така нататък. Обаче всичко се опира до хората. И ако те, ако създаваме някакво бъдещето функционално на грамотно общество, то може да бъде нищо, освен някакъв... Децата трябва обслужващ персонал на ниско ниво. От малки точно така да бъдат включени в работа и по такъв начин, че да може те да искат да учат. Естествено е, че не всеки може и всеки има възможност на потенциал на интелект и на разбиране, но каквато среда ти живееш и се обучаваш в такъв аспект, ти ще разбираш нещата и ще се развиваш. Така че как може един Ботев на 27, защото той умира на 27, не на 28, датата му е сбъркана с една година, умишлено, той да говори 6 езика, перфектно. Как може на 46 години Раковски да говори 8 или 10 езика? Ама те са... Ама не са друго те. Друго нещо. Да кажем, че по-скоро изключение сега. Не са изключение. Никола Тесла. Ами след Тесла имаме тук много големи българи, създатели на електронния часовник. Мислата ми, че Петър Петров. Не трябва да изискваме дали по 8 езика да знаят учениците, просто да не са функционално неграмотни. Да могат да пишат и да четат с разбиране, а да повече не стават... някакви овци, които в последствие ще бъдат обект на манипулация, от който си пожелая, защото не могат да анализират информацията. Съгласен съм. Те езика... Съгласен съм, но колкото повече човек разбира, толкова повече се оформя и неговата същност, ДНК, разбиране и... Изобщо... Да покажем последно златната книга на песните, в много която има български да автори. Има световни автори. Също това е реплика, която вие сте направили ти и екип от... Може ли да ги споменем, за да Николай не... Николай Тончев, Николай Веселинов, дърворезбар, който в момента работи по книгата и по самия саркофаг, който ще бъде поставена. И други мои приятели, които за сега ги оставам в изненада. И сте решили да занесете това ваше купе занесе в Сорбоната, където са оригиналните. Скоро ще има събитие. Ще го обявим и в БТА. И да се допълват. Така да, и във втората част на филма за Ботев, Ботев отвъд понятното, който иска да го гледа свободно в YouTube, ще се разкаже подробно за нея и ще разкажем неща за Христо Ботев, които буквално за първи път ще бъдат чути. И се надявам българите да могат да проявят още по-голям интерес. А те проявяват. Пак ви казвам, мен ме срещат най-вече ученици. Добре, значи за златната книга на Ботев може се на песните ще се познаете и във филма Ботев, който прави Иван Тренев. Благодаря за това участие. Уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен и от името на Церики, уважаеми приятели.